Здравейте, изчаквам още няколко минутки и започваме с нашия лектор. Ако някой има вече въпроси, може да ги запише в Q&A секцията тук към чата. Господин Стоян Дичев ще отговори на всички въпроси след своята презентация. Нека започваме. Здравейте на всички и добре дошли. Аз съм Веселина Йорданова от лаборатория Синево и се радвам да ви приветствам на нашия вебинар, посветен на една много значима за всички тема. Както знаете, месец октомври, през октомври честваме месеца за борба с рака на гърдата и въпреки, че вече сме в края на месеца, продължаваме да поставяме фокус върху най-разпространеното онкологично заболяване при жените, което също така е разпространено и при много мъже. Темата на днешния вебинар е рак на гърдата и яйчниците, изследвания за генетична предразположеност. Наш лектор ще бъде Стоян Бичев, който е генетик от Националната генетична лаборатория и има 20 години опит в сферата. Той е част от нашия медицински борд, както и е член на Европейското дружество по човешка генетика и на Европейското дружество по медицинска онкология. Господин Бичев ще ни разкаже за честотата и наследствеността на рака на гърдата и яйчниците, за значението на генетичните мутации, изследванията за наследствен рак и тяхната клинична значимост. След своята презентация, господин Бичев ще отговори на вашите въпроси, които, както казах, може да изпращате в Q&A секцията на вебинара. Заповядайте, господин Бичев. Здравейте, Аня. Радвам се, че имам възможността да споделя познанията си, които имам в областта, от гледната точка на генетиката, за възможностите за превенция и терапия при това заболяване. Аз съм генетик и лекцията ми ще бъде по-скоро генетична, с оглед да покажа възможностите наистина, както за превенция, така и за терапия. Само да видя откъде си споделя. Виждате ли ми? Всичко е точно. Така. Първо да се малко за Синево. Вече сигурен съм, че много добре познавате всички лаборатории Синево. Има 11 лаборатории, много пунктове из цяла България за правовземане. Те като цяло Синево са част от една международна верига Медикова шведска група, която имаха честа да ме вербуват на една международна конференция и от тогава наистина повече, може би 10 години имам възможност да се развивам професионално с Синево. Това, което може да намерите в Синево като генетични тестове, всъщност реално е всичко, от което един човек би имал нужда. Тук ще се фокусираме повече върху рака на гърдата и яйчниците, както за соматичните мутации,
т.е. такива мутации, които се намират в туморните клетки, както и за наследствените форми на някои от онкологичните заболявания. Естествено, това не е всичко, което може да намерите да получите като информация, като помощ за него. Те имат възможност за диагностика на редки заболявания. Ние първо ще развиваме тази област за напред, така че очаквайте още много нови неща в тази посока. Вече съм сигурен, че сте добре запознати с техните неинвазивни тестове, които са едни от най-добрите на пазара, давайки възможност за детекция на много моногенни заболявания. Естествено и имате добра представа от тяхната клинична лаборатория. Както казахме, днес ще се фокусираме върху панелите за туморно профилиране. Така, никой няма да изненадам с информацията, която представям на екрана. За съжаление, повече от почти 4 милиона души са новодиагностицираните пациенти с онкологични заболявания по европейски данни всяка година, като за съжаление половината от тях почиват съответно тези заболявания. Най-честите заболявания са рака на гърда и на дебелото черво, на черво, простата и бял дроб. По-интересно за мен е да отбележа, че една значителна част, между 10 и 15% би могла да се дължи на генетична компонента. Какво представлява тази генетична компонента, ще стане малко по-ясно по-напред в презентацията. Ако разгледаме разпространението на раковите заболявания по пол, при мъжете най-често срещаното онкологично заболяване е това на белия дроб, последвано от дебелото черво и рака на простата. При жените съответно никой няма да знае, че най-често онкологично заболяване е съответно на гърда, следвано от рак на белия дроб, дебело черво, яйчници и панкреас. За мен е важно да отбележа, че солидните тумори представляват 90% от всички ракови заболявания при възрастните, докато едва 10% се дължат на заболяването на кръвта. Тази картинка е значително по-различна при децата, където съотношението 50 на 50 солидни тумори и злокачествени образования на кръвта. Рисковите фактори за развитие на онкологичните заболявания са предимно мултифактори, т.е. фактори на средата. Това какво ядеме, къде живеем, какъв въздух дишаме, алкохол, цигари, вирусни инфекции и какво ли още не. Пак ще подчертая, генетиката заема една по-малка част, но много значима, тъй като им дава възможности за предотвратяване на едно такова заболяване. От генетична гледна точка, за нас, генетиците, е много важно да знаем какви биха могли да бъдат молекулните дефекти, водещи до развитието на едно заболяване. Най-честите такива са еднобазовите замени, база-база, малки далеци или дупликации, промяна в броя копия, както и фузията на гените. Защо това е важно? Тъй като знаете какъв е молекулният дефект, който причинил заболяването, ние съответно бихме могли да знаем и да имаме възможност да лекуваме пациента спрямо конкретната находка. Това се промени изключително много в последните години, защото с навлизането на секвенирането от ново поколение ние имаме възможност да обхванем всички тези споменати преди малко геномни аберации с един тест. Стъпвайки на тази информация, ние наистина можем да направим изключително прецизно туморно профилиране и по този начин да помогнем на много повече хора да стигнем до правилната терапия за тях. Така, например, когато почнах своята кариера в областта на медицинската онкология и генетика, едва 10% от пациентите имаха възможност на базата на туморно профилиране да получат адекватна терапия, докато към момента, в зависимост от локализацията, почти 30% биха могли да се възползват от някаква таргетна имунопорицална терапия, базирана на техният генетичен профил. Какво е нашето решение? Нашето решение, както стана ясно, е именно по тази причина е секвениране от ново поколение. Секвенирането от ново поколение е изключително изчерпателно и ни позволява да хванем всички тези аберации. В комбинация с хистологичната оценка, генетичният профил може да се направи изключително точна преценка, коя терапия би била
подходяща най-много за конкретния пациент. Тъй като всеки пациент се лекува индивидуално спрямо туморното заболяване. Може да говорим за рак на гърда, но от генетична гледна точка, от биологична гледна точка, рака на гърдата за нас са поне 20-30 заболявания, които съответно се лекуват по различен начин на базата на съответните аберации. Какво може да направим, какви са нашите възможности в Синево? Нашият бранд Синево е съответно продукта, който предлагаме ние, се нарича Фурсентия. Фурсентия са серия генетични панели за туморно профилиране, които ни дават възможност да изследваме или отделни гени, или отделни панели за конкретно локализация, спрямо локализацията на заболяването. Гърда, яйчник, панкреас, бял дроб и така нататък. Това, което ни дава Фурсентия е една наистина гъвкавост, тъй като с Фурсентия ние имаме възможност да изследваме единични гени, свързани с конкретна терапия, биомаркери за конкретна терапия. Ще ви го кажа след малко. Малки генни панели, които са свързани пак с рак на гърда или само с рак на яйчник, или по-големи панели, когато имаме по-сложна клинична картина и има необходимост повече геномна информация, които ни дават изключително подробна туморно профилиране и биха ни помогнали за много повече биомаркери да бъдат включени като преценка за терапията на даден пациент. За наше улеснение, пък и за улеснение на лекуващите лекари, тези панели са групирани по спрямо локализацията на заболяването. Както виждате, те са представени на слайда пред вас. Имаме малки панели с по 20-30 гена, както и такива с наистина доста повече включени гени. Тук са илюстрирани съответно част от панели на проценти, включените в тях гени. Хубаво е да отбележаме, че освен точковите мутации, тук са включени и бройните промени, както и фузиите на някои гени, които биха имали отношение за прецизиране на терапията на тези пациенти. Сега, за мен е изключително интересно да обърнем внимание на най-големият панел, който е изключително изчерпателен и да, размерът не винаги има значение. Важно е какво е включено в този панел, тъй като клиничната информация, която ние може да извадим от един такъв панел, за рак на гърда, имаме около 48 гена, не ни трябват повече реално. За рак на бял дроб 36 гена. Ако имаме нужда за нещо специфично, примерно с конкретен не е важен, е важна клиничната значимост и правилният подбор на гените, включени в тези панели. Защо е важно да се тества? Както стана ясно, важно е да се тества един пациент за соматични мутации, тъй като тази информация наистина е от изключително важно значение за подбора на правилна терапия на пациента. На базата на този профил колегите медицински онколози подбират най-правилната терапия за пациента, а именно намират своето място на онкологичното заболяване и го лекуват по този начин. Тези терапии са изключително успешни, много по-щадящи от повечето химиотерапии, тя, че са по-щадящи, също така и са по-успешни като лечение. За да не съм голословен за големината на панелите и броят на гени, които са включени, показвам съвременните гайдлайни на Европейската асоциация по медицинска онкология, където се вижда, че въпреки това е сега едната за метастичен рак на гърда, въпреки големият брой възможни гени, които ние бихме могли да изследваме, препоръчените биомаркери всъщност е нашия пик. Това са обичайните запознали PDL, HER2, BSA1 и 2, PIK3C, ACT, ESR и така нататък. Някакви фузии на NTRK и BRAF. Тоест, наистина значение, размерът няма толкова голямо значение, колкото правилният избор на тези биомаркери. За да съм още по-убедителен,
На този слайд се вижда значимостта и силата на съответните биомаркери, колко са полезни спрямо съответното заболяване при негативния рак на гърдата. Пигелът е изключително важно значение. По-надолу има показани като биомаркери пикти лица, нагоре са BSE 1 и 2. Всичко зависи от вида на самото заболяване. Но пак тук говорим за няколко гена или няколко биомаркера, които биха имали значение, наистина истинско значение за пациента. Резултатите, които получаваме от един анализ по Сентия, биха могли да бъдат два. Негативен или позитивен. На ваше ляво, от лявата страна на екрана, се вижда един негативен резултат. Това е пациент с редица мутации, показани са само трички, които са, за съжаление, са показани, че не са одобрени като терапия за индикацията на пациента. За съжаление, това означава, че пациента не би могъл да има полза от някаква лицензионна терапия. На ваше дясно виждаме пациент с рак на дебелото черво, при който има мутация в BRAF, която пък е одобрена за терапия в комбинация с друг медикамент. Така че при този пациент отдясно всъщност ние имаме един изключително добър резултат за този пациент, тъй като при него е за една много адекватна лицензионна терапия. Аз съм, както стана ясно, аз съм генетик. И за мен, когато при мен дойдат пациенти, от изключително важно значение не само пациента към момента с неговото заболяване, а и неговата фамилия. Защо го казвам? Защото в повечето случаи колегите са толкова затрупани от работа и не обръщат достатъчно внимание на същите роднини на онкоболните пациенти. Както стана ясно, 10% в някакви случаи, дори до 20% може да се стигне, от онкологичните заболявания имат генетична компонента. Какво означава това? Това означава, че даден пациент се родил с генетична мутация, която обуславя по-висок риск за развитие на онкологично заболяване. В тези случаи, когато падне при нас такъв пациент, е важно да го разпитаме за фамилната история, за да знаем какъв е риска за неговите близки от първа линия, брат, сестра, майка, баща или деца да развият конкретно онкологично заболяване. И в тази посока имаме възможност с него да предложим решение на целите фамилии с онкологични заболявания. В момента имаме най-големият панел за наследствени онкологични заболявания, включва над 130 гена, като пак казвам, тук не е важен броят гени, а тези, които са включени вътре, защото наистина това са гените, одобрени от последните гайдлайни, за които наистина има данни, че при наличие на мутация в някои от тези гени има по-висок риск за развитие на онкологично заболяване. На вашето дясно виждате всички възможни заболявания, които ние бихме могли да хванем на време и да предвидим какъв би бил риска за пациентите, носещи конкретните мутации. И пак, защо е важно? Много е важно да се изследват всички пациенти за наследствена обремененост, тези, които имат естествено фамилна история или отговарят на критериите за включване, тъй като на базата на това, ако едно онкологично заболяване се хване на време, то би могло много по-лесно да се менажира. Говорейки за панели, ние трябва да направим едно разграничение. Панелите могат да бъдат малки и такива, които са по-големи. Показах ви за единичните варианти, които ни дават информация само за конкретна мутация или за един ген. Тези единични варианти са доста лесни за работа, много бързо се интерпретират и дават добра информация, но са полезни само в случаите, когато имаме ясно изразена клинична история или пациенти с доказана вече генетична мутация. Малките панели са такива, които включват няколко броя гени, както беше за рак на гърда, 15, 20, 30, в зависимост от панела, но тези малки панели включват гени само за конкретната локализация. Естествено, при по-неясна фамилна история се препоръчват по-големи генни панели, които включват всичките 130 към нашия панел гени, които ни дават информация за
възможни аберации на различни гени, съответно за развитие на различни онкологични заболявания. Характеристиките на теста са важни до толкова, доколкото трябва да знаете, че може да се разчита на една бързина и прецизност, тъй като наистина в някои случаи верният резултат е хубаво да бъде стигнат на време и по-важно той наистина да е прецизен. Сега по-скоро на рака на гърда и на яйчницата, тъй като месецът е такъв и фокусът на тази презентация е насочен към тези две локализации. В Синево имаме възможност за 3 панела за рак на гърда и яйчници. Най-малкият е BRCA1 и 2, включва само 2 гена. Тези са най-основните гени, които се свързват с генетичното заболяване рак на гърда и яйчници. Тоест, когато има генетична компонента, наследствена, около 80% от случаите тя се дължи на мутация в този ген. Тези панели са препоръчителни при наистина много силно изразени фамилни случаи с рак на гърда. Ако имаме рак на гърда и примерно простата или на панкреас, може да помислим за малко по-разширен панел, дали да бъде основният панел или разширеният панел за рак на гърда и яйчник. Това се преценява спрямо фамилната история и възрастта на откритие на заболяването. И също е важно и с теста за клиничната значимост и ползите, които пациентите биха имали при едно своевременно откритие на едно онкологично заболяване. При гърда на яйчник, както стана ясно, панелите, които предлагаме в Синево, са 3. Въпреки че мутациите се срещат най-често в гените BRCA1 и 2, това не означава, че те се срещат изключително само там. Това в малко по-малки случаи, честотата може да намерим и по-редки мутации в гените CHEK2, PAL-B2, в още по-редки случаи ATM, TP53, STK11 и така нататък, виждате ги изброените. Пак ще кажа, много е важно да се знае фамилната история, клиничната характеристика на пациента, за да се прецени кой от всичките панели би бил най-удачен. Именно за това е хубаво, поне при нас така, че сме в топла връзка с клиничните онколози, познаваме се всички и ни е много по-лесно да изкоментираме кой панел би бил най-подходящ за пациента, за да не се губи време и да се натоварят пациенти с излишни тестове, от които те не биха имали нужда. Другото, което е хубаво да отбележа на този слайд, че за тестовете, които предлагаме в Синево, им дават възможност нещо, което е от изключително важно особено за BRCA1 и 2, освен точковите варианти, които неизбежно ще бъдат открити, ако има такива, възможно е да се хванат и копийните варианти, т.е. броя копия на съответно екзоните BRCA1 и 2, което е също основен механизъм за развитие на патологичен вариант. Това е важно, тъй като не много от тестовете, предлагани на пазара, за съжаление в България, покриват и този вариант. Често се предлага като допълнителна услуга. И отново тук визуално да видите брак 1 и брак 2, колко са по-често срещани спрямо другите гени, мутацията в BRCA1, колко са по-често срещани спрямо мутация в другите гени. Сега, това е един интересен за мен слайд, тъй като ни показва, че въпреки, че може да има мутация в един ген, той може да е свързан с развитие или на двете заболявания, или да е свързан ексклюзивно само с рака на гърда или яйчниците. Именно пак ще подчертаем на този слайд, затова е важно да се знае фамилната история, за да може да се прецени панел би бил най-подходящ. Така, например, MSH6 и MSH2, които са свързани основно с синдром на Линч, имат риски за развитие на рак на яйчника, но нямат риск за развитие на рак на гърда. STK11 може да го намерим и в двата случая, а пък ATM1 е по-скоро свързан с рак на гърда и по-малко, ако не изобщо да не е свързан с рак на яйчниците. Ще веднъж да визуализираме чисто визуално информацията от преди малко, като съответно тук ще видите и тежестта на
мутациите в отделните гени. Така, например, с най-голяма тежест са мутациите в BRCA1 и 2, където риска за развитие на онкологично заболяване на гърдата на яйчниците може да стигне до 65-70%, нали, до 70 годишна възраст. При другите гени рискът може да бъде по-малък или по-голям в зависимост съответно от генът и конкретният вариант. Конкретният вариант също има значителна тежест. Един интересен също така слайд, тъй като ни дава информация, че погледнете BRCA1 и 2, въпреки че BRCA1 се свързва с рак на гърда и яйчниците, рак на гърда, но не се свързва с рак на гърдава червон. BRCA2 се свързва с рак на простата, за разлика от BRCA1, който не е свързан с рак на простата. Тоест картинката е доста шарена, може да бъде доста объркана в някои случаи. И затова пак ще наблегна за пореден път, че е много важно да имаме правилна фамилна анамнеза, за да знаем кой панел би бил най-подходящ за нашите пациенти. И именно по тази причина пак ще повторя, че нали, ние имаме щата и късмет да спознаваме всички поне лекарите, които работят с мен. Често се случва, не често, но всеки ден да коментираме случаи и да определяме кой панел би бил най-подходящ за съответно за нашите пациенти. Много за тестовете, наистина има много възможности за BRCA1 и 2 тестване на пазара. Всички са добри. Няма да кажа, че има някой, който не е добър. Наистина възможността за откриване на бройни копия е изключително предимство при нас, но като цяло всички тестове са добри. Това, което е по-важно е, че наистина връзката пациента остава диагностициран и във връзка с лекаря и с генетика от първата стъпка до последната. Какво представлява системен ход? Винаги теста се изисква от клиницист. Нали, не може пациент сам да реши и да си направи генетично изследване. Няма как да стане, винаги трябва да мине през консултация или с генетик, или с медицински онколог. След като се установи онкологичното заболяване, имаме степен на правовземане, верификация на съответно анализ на пробата чисто биоинформатично и след това ние изпращаме на резултатите към лекарите или към пациентите. Пътят на пробата е отново илюстриран още един път тук. Възможните резултати, които могат да излязат от един такъв тест, са подобни на тези при фурсентия. Имаме патогенен вариант, имаме и негативен резултат. При положителните варианти, където се открива патогенен вариант, това налага консултиране на цялото семейство, съответно, за да се изследват всички възможни хора по фамилията за конкретният вариант. В последните години наистина с него успяхме да помогнем на голям брой хора, може би нямам идея колко станах, може би 200-300 души, които са минали през нас. Това са нашите резултати. Голяма част от резултатите са негативни. Това означава, че не са открити патогенни варианти. Това се дължи на факта, че много от жените, които идват при нас, повечето са жени, наистина нямат изявено онкологично заболяване или силно изявена клинична картина. Едва са вероятно патогенните варианти са положителните варианти. За съжаление, често се случва да попадаме на варианти с неизяснена значимост, които към момента не бихме могли да ги класифицираме нито като патогени, нито доброкачествени. Тук съм показал един клиничен случай от нашата практика, който пак иска да илюстрира колко е важно да се подбере правилният панел. При нас беше насочена жена на 56 години с колоректален карцином. Когато се заговорихме с нея, има ли фамилна история, на част синдром или изобщо нямаше изследване за фамилна обремененост. Но когато стана въпрос, че тя има брат с карцином на панкреаса и нейната майка с рак на гърда, нещата станаха малко по-интересни. В този случай не вървеше да изследваме само за BRCA1 или 2, не вървеше да изследваме за Линч синдром и тогава спряхме на най-големият панел, който включва всичките тези над 130 гена.
За съжаление, дамата излезе с патогенен вариант, който обясняваше нейната клиника и нейното заболяване, с патогенен вариант в един много неприятен ген, ТП53. Той е неприятен, тъй като може да мутация в този ген може да предизвика различно онкологично заболяване, което се съдържи и тази хетерогенна картина. Изследвахме нейният син и се оказа, че той е носител на същия вариант и сега за нейното внуче, което вече той е малко и още не е пълнолетен, няма как да бъде изследван на този етап, но нали, тази информация е изключително важна за това детенце, тъй като в един момент то ще трябва да се изследва. И развитието на едно онкологично заболяване, което би могло да бъде доста неясно съвсем на време. Кой е подходящ за теста? Преди години гайдлайните казваха, че подходящи са пациенти под 40 години, пациенти с двустранен рак на гърда или с повечето едно онкологично заболяване, с ясна фамилна история. Тези препоръки се променят във времето. Колкото повече информация намираме, ние толкова повече тези препоръки се променят. Затова бих казал, че този тест е подходящ за всеки, стига да бъде правилно консултиран. Нали? Не може всеки сам индивидуално да отиде да си пусне такъв тест. Нека се консултира с генетик, за да му се каже наистина да се прецени наистина има ли смисъл, няма ли смисъл, за да не се натоварва психически един пациент. В повечето случаи, когато имаме фамилна история, е силно препоръчително. Наистина, ако имаме млади пациенти, е силно препоръчително пациенти с повечето на онкологично заболяване или мъже с рак на гърда, пациенти, които им предстои инвитро. Има различни фактори, които биха могли да се дават внимание. Какви са ползите за клиницистите? Ползите за клиницистите са основно чрез резултатите на български язик. Ние сме на разположение почти през цялото време. Естествено, помагаме на повече хора. Това е ползата за пациент. Най-важната клинична значимост. Няма да се изследват неща, от които пациента не би имал полза. Ние сме се фокусирали само на важните за пациентите неща. Съответно, ранната намеса и възможността за предотвратяване на заболяването преди неговото развитие от изключително значение, което всъщност е свързано с ранния мониторинг и, както казах, скрининг на цялото семейство. Сега, това, което презентация всъщност беше фокус само върху соматичните мутации и наследствените онкопанели към Синел. Естествено, в Синел има възможност да направим реално всичко. Виждате портфолиото, което съм показал на този слайд. Реално така че да помогнем на големите клиници да прецизират диагностика. Знаете, че до края на годината има намаление 20% отстъпка, което мисля, че са достатъчно големи, биха били дали полза на много пациенти. Благодаря за вниманието. Ако имате въпроси, готов съм да отговоря. Благодаря, господин Бичев. Вярвам, че презентацията беше много интересна на медицинските специалисти, които са сред нас. Нека сега да погледнем дали има въпроси отправени към вас. Междувременно, можете ли да ни дадете повече информация за генетичното консултиране, което предлагаме ние в лаборатории си него? Какво представлява това? Е само интерпретация, обхваща само интерпретацията на резултатите или е по време на целия диагностичен процес? Ало, не се чува. Би ли повторила, тъй като прекъсна връзката? Би ли ни дали повече информация за генетичното консултиране? Как протича при вас? Генетично консултиране минава през мене и пак ще повторя.
Първо се говори с лекаря клиници, с който е предложил тест, след това консултирам пациентите спрямо фамилната история, обяснявам на пациентите това, нали, аз като генетик не мога да давам медико-генетични консултации, но бих препоръчал на пациентите или фамилна скрининг на другите членове на семейството или някакъв друг тест. И пък се преминава, нали, през нас тясна връзка, колаборация с медицинските онколози. Хубавото е, че пациентите получават информация преди теста, какво представлява теста, по време на теста, ако имат необходимост и след като свърши, като излезе резултата, той бива подробно обяснен от мен от генетична гледна точка както на лекарите, така и на пациентите, където има нужда тест. Благодаря ви. Имаме и още един въпрос. Колко вероятно е пациент с положителен резултат за патогенни варианти да развие рак? Ген е засегнат. От това зависи най-много. Зависи кой ген и какъв е молекулният дефект. В някои случаи може да е 10%, в други случаи може да е 70%. Има заболявания, които имат не в пациента или да се изяви много по-късен етап от живота, но това се зависи от намерения дефект. Нали, това са неща, които аз коментирам с пациентите, след като излезе резултат. Благодаря ви за този отговор. Мисля, че нямаме повече въпроси. Искам да благодаря, освен на вас, господин Бичев, така и на всички участници в нашия вебинар. Вярвам, че времето, което отделихте всички вие, за да се информирате за решението в областта на генетичното тестване за рак на гърдата и яйчниците, си е струвало и заедно ще успеем да се преборим с статистиката, която господин Бичев представи по-рано. Всеки от вас, участници тук в вебинара, ще получи запис след срещата, който се надявам да ви бъде полезен. Следвайте ни в социалните мрежи, където ще намирате повече информация, както за активностите насочени към лекари, така и към събитията ни за пациенти. Много благодаря на всички и ви пожелавам приятен следобед. Благодаря. Чао.